Повече си има мухи, отколко тебе. Подълно смеш. Бая се върти. Не е много голяма, знаеш, около 15. Къде е усмивката за камерата, моля се? А, ако е под 2 метра пак. Под 2 метра, да. Под 2 метра. Само за снимки екземпляри. Ама, кеф пръчката, много кеф. Е, кеф е. Не, да, не се хвана моята, избега за нова време. Лайняна риба. Един час се въртят долу при тая моята и накрая се хвана пътя. Айде, айде. Айде. Чакай се, по кефе малко ли? Да, малко на мене. На. Чакай да спрятам. Прехвърли си пръчката от другата страна, да. Спирам на ключа, знаеш.